Здравейте, скъпи дами и господа! Днес сме в село Железница да разбудим неговите... Проба, 1, 2, 3, 1, 2, 3. И така, скъпи дами и господа, добре дошли в новият епизод на Adventure с Краси. Днес сме тук, за да разбудим тайните на село Железница. Последвайте ме, за да видим какво ще открием в тази прекрасна вселена. Хайде, дами и господа, напред! И така, скъпи приятели, добре дошли. Пристигнахме на нашата родна земя, на нашия дом, в нашата вселена, скъпи приятели. Отлично, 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 скъпи приятели. Клякаме. Ух! Да това времето това. Доближете се. Ето тук, скъпи приятели, може да намерим и да забележим местните мравки каменояди. Както знаете, в предходния ми клип имаше... нещо ме полази. Както знаете, в предходния ми клип имахме бобри каменояди, които избягаха веднага след като с снимачния ми екип се отправихме към мястото, от което ни беше докладвано. Затова този път мравките също изчезват, но ние ги хванахме в последното им издихание. Последвайте ме, скъпи приятели, напред. И така, скъпи приятели, ето там може да забележим една изключителна каштурка от последните оцелели в мистериите на село Железница. Нека да се доближим и да разберем какво точно се случва с местните жители. Може да интервюираме дори някой належащ. Последвайте ме. И така, скъпи приятели, както забелязвате, се доближихме до тази прекрасна и сензационна къща. Ето тук забелязваме къщата с изоставени дърва. Нека се доближим още. Доколкото виждам, мистерията на Железница е застигнала и жителите на тази къща, собствениците. Нека да разберем какво има по-напред в необятната пустиня на село Железница. Здравейте отново! Натъкнахме се на едно изключително явление, скъпи приятели. Бременна шишарка. Една от специфичните за местността Железница. Ето тук можете да видите нейния плод. Отлично, колега. И така, тук виждаме още едно. Както знаете, аз обичам да ви запознавам и с местната фауна, не само флора. Въпреки че това е флора и не говоря за Цвета Стратиева, чието име няма да споменавам в този клип. А говоря за флората, за нашата градивна частица и нашия дом, който отново ви напомням, че ние трябва да пазим. Защото ако не го пазим, човечеството отново ще бъде погубено. Както видяхте в предния ми клип от 2021 година, който качих онзи ден или миналата седмица, зависи как се стекат обстоятелствата в личните ми планове. Няма значение, няма да ви занимавам с тези неща. Събрали сме се за коренно различна дейност. Какво говорех? Да, както разбрахте, това е ключът към нашето щастие. Днес е 1 април. 28 градуса е температурата на въздуха. Неща, които се струват нормални за младото поколение, но както знаете, в миналото ние, вие и аз помним, че температурите бяха значително по-ниски и валеше сняг. Затова нека да пазим флората, фауната, стратосферата, атмосферата, озоновия слой и всички онези прекрасни неща, които се съдържат и са градивна частица на нашия живот. Последвайте ме. И така, скъпи приятели, за пореден път чувате това в този клип, но то не е случайно, защото вие сте моето семейство в този прекрасен и живописен горски канал. Основните неща, които винаги забравям да спомена в нашия клип, за да бъдете страхотни изследователи и откриватели като мен, вашият кумир Краси с неговите адвенчърс или приключения за неанглоговорящите, да намерим подходящото парче дърво, което да използваме като показал. За това аз се спрях до тази пръчка. Може ли да спре за тука да му майката? Благодаря. Затова аз се спрях на тази прекрасна пръчка, с която ще мога да ви покажа всички чудеса на съвременното общество. Затова нека да продължим натам. И така, скъпи приятели, скъпи зрители по-скоро, както забелязвате, наблюдаваме едно интересно явление за местността, което не се забелязва особено често, а именно Фидалис мурхалис, или така наречения канабис. Ето тук може да забележите това психотропно вещество, което не е подходящо за употреба, особено когато го намираме съвсем случайно в планината. Затова, скъпи приятели, ви съветвам да избягвате тези растения, тъй като отново могат да бъдат вредни за вашето здраве. Нека да прегледаме и другата фауна, или флора по-скоро, но не желая да споменавам псевдонима на Цвета Стратиева,
a.k.a. Флорът Стратиева. Ето тук виждаме и листата на сезона. Те са безкрайни, дами и господа. Те са безкрайни. Това е. И така, скъпи приятели, здравейте отново. Отново се намираме на една изключително интересна и зашеметяваща находка. Последвайте ме, за да разберем какво точно се случва. Нека да видим какво ще открием, скъпи приятели. Да видим какво ще открием в дупката на хобитите в село Железница. Колега, моля, доближи се ето тук. Невероятно откритие, дами и господа. Невероятно откритие. Ето тук може да видим кабел. Кабел, който прилича на опашка на змия. Това е много твърдо. Уникално, дами и господа, това е едно зашеметяващо откритие. Нека да видим и тази малка скромна къщичка на някой хобит или пък джудже. Зависи в чия митология вярвате, скъпи дами и господа. Нека се доближим в тази прекрасна знаменитост. Снимай отблизо, снимай кофичката кисело мляко. Последната храна на един учелник. На един мистериозен учелник. И мравките, колега, и мравките снимай. Ето тук, скъпи дами и господа, виждате моя жезъл. Виждате и мравките, които се борят тягостно за оцеляване. За оцеляване в изоставената земя, скъпи приятели. Това са последствията от човешката немърливост и нищета. Едни изоставени хобитски или джуджешки домове, отново казвам, зависи в какво вярвате, и една огромна хралупа. Хралупа, в която може би се крие някое страшно животно. Но нека разберем след като влезнем в нея. Или пък не. Нека да се върнем към нашето превозно средство, към кабела, който ударих с пръчката. Нека аз да съм на фокус, колега, нека аз. Разбрахме, че има змия. Последвайте ме, скъпи приятели, отново. Отново, дами и господа. Едно зашеметяващо откритие. Опаковка от предпазно средство. Ето още един неприятен навик на хората. Точно така. Да не се размножават, дами и господа. Да потъпкаме бъдещето на нашите деца. Да предотвратим всичко това, което ще ни погуби. Дали това е добра стъпка или пък не? Ще разберем В мистериите на село Железница. Така, скъпи приятели, отново се намираме на едно изключително и интригуващо явление. Ето този бял кон. Какъв ли е този бял кон, дами и господа? Може би принцът на белия кон е дошъл да спаси човечеството, но ние така пренебрегваме и унищожаваме сами своите действия и постъпки. Моля те, колега, доближи към коня, доближи. Нека да видим още няколко представителя на вида Конидус видалис или така наречения европейски кон. Ето там в полето. Характерните черти за този представител на вида Конус виталис са бързите копита и ето това, което правят. Турат и напикават майката земя. А може би идват и към нас, може би биват смущавани, може би ги е страх от нас, може би искат да ни ритнат. Никой не може да отговори на този въпрос. Ето, снимайте този препускащ екземпляр. Снимай и нашият приятел конят Вихър. Изтървахме коня. Снимай този прекрасен екземпляр. Изи, бой, изи. Ето тук можеш да видиш и този кон, който идва при нас, за да се запознаем. Няма от какво да се притесняваш. Снимай го, само да не ме охапе. И така, конят продължава своя път към щастието и към веселието. Той ме припозна като неговият стопанин. А може би не. А може би ме е припознал към един от враговете на човечеството. Не може да отговорим днес на този въпрос. Не може да отговорим днес, нито сега. Разбира се, към нас се доближават и още няколко коня от стадото Конус виталис, които са характерни със своите черти и със своите звънчета. Може би имат своите проследяващи устройства. Може би това са диви коне, скъпи дами и господа. Никой не може да разбере това. Затова ще оставим мистерията на село Железница
неразгадана. Ето конете набавят своите хранителни вещества към неопоручената от хората земя. Може би се прибират, може би търсят своята нова страна за покоряване. Но не, дами и господа, това е реалността. Това е реалността на конят вихър, или така наречения Кониус Видалис. Затова последвайте ме в последното ни приключение, в което ще открием ето тази обсерватория, тези сателити, любезно предоставени ни от Viva.com. Отново сме заедно, но този път това ще бъде последното слово, което ще чуете от мен. Нека да продължим заедно към тази обсерватория, където ще се срещнем в следващият епизод, само че този път отвътре, за да разгадаем какво е да имаш сателити, какво е да имаш наблюдение над всяка една част в Вселената и в Земята. Останете с нас. Не забравяйте да споделите и да харесате клипа, защото по този начин помагате изключително много на моят канал. И не само помагате на човечеството и на родознанието да достигне до всеки един от нас, скъпи дами и господа. Затова нека да запазим тайна за следващият път.